Сега вече преминаваме сериозно към темата за рекламната кампания за България. Ефективна ли е тя и изгражда ли наистина добър имидж на страната? Оправдани ли са тези 7 милиона и половина или това е източване на средства? На тези въпроси ще търсим отговор с Максим Бехар и Благой Рагин. Добре дошли. Добре дошли. Много хубаво студио. Не искате да... Хубаво е, да. Студио е. Студио е. Хубаво. Аз ще сложим следващата рекламна кампания. За България. За България. Знаеш колко туристи ще дават? Ние ще дадем рекламни лица на България с Иван. Ще дават и туристки. И туристки, може би, да, да, да. Сигурност. Скандинавски туристи, най-вероятно. Мога ли да седна? Разбира се. Аз не знам защо не искате да седнете. Нямам идея. Сега тия 7 милиона и половина. За тези клипове, или дали да не почнем с два, значи те са 4 клипа, два от тях, ако искате да пуснем сега, за да ги види уважаемия зрител и за да може да ги коментираме. Най-добре е така да направим. Уважаеми дами и господа, сега ще ви представим първите два клипа от рекламната кампания, която ще върви в цяла Европа на България. Би трябвало да се види от 680 милиона домакинства. Да, един вид как ще се прочуем. Би трябвало 680 милиона домакинства, много бе, то в Европа няма толкова хора. Толкова. Айде видео. Magic lives here. Сега, господин Бехар, какво не му е хубавото на това да си рекламираме страната по света, за да идват тук повече туристи, да се напиват за един лев на Слънчев брег? Точно обратното. Много е хубаво да се рекламира България. Ако питате за моето мнение, ще ви кажа, че на мен клиповете не ми харесват. Обаче това е мое лично мнение. Аз съм професионалист и никога няма да кажа лоша дума за колега. Вие никога не съм чул от вас да кажете лоша дума за Слави. Или за който и е. Конкурент, колега. Смятам, че обаче това са клипове прани 2008 година. Одобрени 2009 година. Един бог знае какви интереси са били, кой го е произвеждал, дали е стоял някой чиновник, който е казвал, искам там да ми покажеш момичето с големите пендари, или искам народната носия, или искам хляб и сол. Нещо, което може би впечатляваше масовия турист преди 5-6 години, обаче ми се струва, че вече е доста устаряло. Тоест не ви харесва, защото стоят малко ретро. Ми да, аз бих искал да видя нещо по-атрактивно, нещо по-различно. И в крайна сметка, какво има България, като се замислим? България има само три неща. Тук видяхме сокчета и някакви хора, които дадат кама има и по гърба на други хора. Без съмнение има история. Никой не може да дискутира това. България има природа. Може би най-добрата в Европа. Не, може би със сигурност най-добрата в Европа. Бях в Родопите сега през уикенда. Няма такова чудо на света. Село Гелай. Бе, много хубаво е България, лъка, има и други красиви места. Айде сега. И трето, да. България има хора. Уникални хора. Млади, интелигентни, мотивирани, образовани, страхотни хора. Аз бих показал в един такъв клип лицата на хората, на младите хора. Тоест, вие казвате, че тези три основни неща въобще не са застъпени тук в този клип. Така ли? Ми не са застъпени по начин, по който да кажем е моята визия или това, което на мен ми харесва. Обаче има още 100 000 различни мнения. Според мен, преди да започне тази кампания, трябваше да бъде чути максимално много мнения, този процес да бъде супер прозрачен, защото всичко, което е прозрачно, е добро и истинско. Това е друга тема, която ще започнем след... По-нататък. Вие... Супер скоро, защото тя ни е много интересна. Сега, разбира се, да чуем господин Рагин. Вие харесвате кампанията, смятате, че тя е по-скоро успешна. Хората от туризма доволни ли са, че ще има такава кампания? Да. Но преди това ми позволите да се върна малко назад, защото много на шега така се подбива туризма, много хули се хвърлят върху туризма. Наистина имаме много грешки, много пропуски, но
аз искам чрез вашето студио да задам въпроса, кой друг отрасъл има 10% от брутния вътрешен продукт? Ако не беше туризма, ние правим някъде към 3 милиарда евро годишен оборот. Това значи 10% ние крепиме с валутата, която вкарваме, валутния борт и заплатите. Иначе трябва да купуваме валута. Голема част. Искам да поясна, от начало вие казахте, че 7 милиона и половина лева, но искам да поясня, че това не са пари от нашия бюджет. Това са пари от европейските данекоплатци и ми позволете чрез... Само да ви кажа, те пак са наши, така ли? Чрез вас да благодаря на европейците за това, че ни помогнаха и да кажа, че ние никога няма да употребиме с нито един цент, който е предназначен за туризма. Залагам си името, авторитета. Ние нямаме нужда от злоупотреби. Ние имаме нужда точно от това, което са направили. Дали е най-доброто, ще кажат специалистите. Но за нас това е... Ние сме се борили 15 години да излеземе в този ефир. Друг е въпросът. Ние сме специалисти, не сме пиари. Но това е нещо началото, от което ще тръгнем. И по-важното е да не спираме до тук, а след свършване на този клип, с Бехар говорихме преди да влеземе, само ни трябват 0,01% от брутния продукт на туризма да заделиме за пиар. 0,01%. Така като го познавам, по-скоро 0,01%, а не 0,01%. 0,1%. Добре, да обаче, в крайна сметка, тия пари, които Европейския съюз ни е дал, всъщност ние си плащаме лета, за да сме част от Европейския съюз. Тия пари също са наши и хората се замислят. Това нещо струва ли 7 милиона и половина? Но ми позволете само преди да професора по пиар, защото той е най-добрия в, не само в България, може би в региона, но... В света, да кажа. В света. Най-продавана му е книгата, между другото. Представете си, сега ние, когато оплюваме всичко, това, което може да помогне. Започваме преди малко, оплюхме мощите на Йоан Кръстителя. Да. Значи, хубаво, лошо откриха ги. Ама не сме ги открили. Моля ви се, имаше там някакви... Не, имаше други специалисти, там археолози... Не са оплюти, само казаха, дайте да ги проверим дали Аджиба е... Добре, или не. Отидете в Гърция, тук има един камък, казва, тук е седал Аристотел. И правят пари. А ние го имаме тук и ще кажем, не, това не е верно. Прав сте, така поднесен пример, според мен е абсолютно... Говоря като бизнесмен, говоря като предприемач. От всичко онова, което може да се прави бизнес и пари, трябва да бъде подкрепено от млади, стари, бизнес, меди. Защото, пак ви казвам, ако успееме, две неща ни липсват сега в момента. Това са инфраструктурата и голямата реклама. Ако успеем да ги направиме, ние можем със същата материална база, която имаме, да имаме 6 милиарда евро годишен оборот. Това значи, че на всички вас ще се дигне жизненият стандарт, ще има покупателна способност и по този начин ще живееме по-добре. Ако се плюем и казваме колко сме лоши, не само, че няма да ни дадат пари, но вече няма да ни дадат и на гости. Това ми е мисълта. Всичко това звучи много логично. Кое е лошото на тази кампания? Мене ми се иска цифри да зададем въпрос, ето на професионалиста. Този клип, защото 480 хиляди лева струват 4 клипа, значи този клип, който видяхме преди малко, трябва да струва 120 хиляди лева. Струва ли, господин Бехар, 120 хиляди лева този клип? Може да бъде направен с 20 хиляди и с 120 хиляди. Нямам идея какво стои зад креатива, зад колко снимачни дни, какво е било правено и така, и така, и така. Ако не струва 120 хиляди лева, или ако, както казвате, тези 7 милиона са били отклонени или ненужно изразходвани, или ще бъдат изразходвани, то това е въпрос към човека, който, с когото открихте това предаване. Министър Цветанов, не към мен или не към господин Рагин. Има хора, които би трябвало точно на този въпрос да отговорят. По-скоро... Какъв е вашия проблем, да? Струва ми се, че жалкото е, че една година беше изпусната. Ако този процес беше започнал преди една година и новото Министерство на икономиката и многото неща, които има към тази икономика, включително и туризма, беше обявило една прозрачна процедура, в която да събере 4 страни, и както в един пай, една тортичка да ни даде по 25% на тези страни, тежест да гласуват. Държавата, частния бизнес, 100% от туризма в България е частен. Не може частния бизнес да не участва в този процес. Говоря за взимане на решения. Пари могат да дадат от Европа, от Америка, от където и да е. От държавния бюджет, от отчисления. Те сами могат да ги съберат деца. Професионалните, разбира се, професионалните организации, хотелиери, ресторантьори, всякакви други, които участват в веригата. И четвърти играч трябва да са специализираните професионални асоциации на рекламата и на пиара. Ако се направи един орган, който миналата година може много лесно да се направи, и се каже, ето ви на вас 25% квота, гласувайте
и ще направим масово или всенародно, или интернешнъл дори, обсъждане на това, което ние предлагаме като продукт. Ако стане едно обсъждане във Фейсбук, еми, съжалявам, обаче 540 милиона регистрирани потребители на Фейсбук, третата по големина държава в света, след Китай и Индия, на практика е Фейсбук. Ако там има едно обсъждане в социални или микросоциални мрежи, като Twitter или други, се обсъди всичко това от най-различни гледни точки, включително чужденци, защото чрез социалната мрежа можем да ангажираме чужденци да кажат своето мнение. Това нещо, ако беше станало за една година, сега щяхме да имаме нов друг продукт. Съвсем друг продукт на пазара. Не е станало, окей. Трябва да стане обаче от сега нататък. Добре, но сега почва да се рекламира България, така или иначе. И въпросът е какви са недостатъците на тази реклама, защото факт е. Еми, виж сега, защото телевизията... Защото тия 7 милиона дали са дадени на телевизията, това може да се провери. Телевизията е голяма сила. Само да оставиш един празен екран и напишеш България, ела да я видиш, пак ще има голям ефект. Знаеш, за това проучване беше направено проучване сред 100 ученици до 5-ти клас или около 4-ти и 5-ти клас. На въпроса кой е Бойко Борисов, 40% отговарят води новините по телевизията. Така че... И това е самата истина! Защото новините винаги започват с Бойко Борисов, уважаеми зрители. Телевизията е голяма сила, в крайна сметка. Как ще да бъдат разпределени тези пари? Ефект ще има. Аз съм сигурен, че ще има ефект. Защото... Добре, че децата не са казали, че води бразди Бойко Борисов. Или шоуто на Иван Андрей. Да. Правим кратка пауза. Той на практика и нашето шоу винаги така разчита на неговото присъствие. Тъй, че и нашето шоу го води до някъде. Уважаеми зрители, правим кратка пауза. Разговор продължава точно след 3 минути. Максим Бехар и Благой Рагин по темата за имиджовите клипове за България и по-точно ефективна ли е кампанията или е просто усвояване на средства. Част от тия въпроси уточнихме преди рекламите. Искам към господин Рагин да се обърна. Да. Аз дали, много уважавам вашата позиция за това, че по-добре е нещо да се прави, да, отколкото не. Но някак си би трябвало, може би, да съгласите с това, че общото мнение за туризма в България е, че едни бедни немци идват тук, живеят в едни 5-6 звездни уникални хотели, където никъде по света те не могат това на друго място да си го позволят. Българите някакси са в по-втора ръка туристи за нашите хотелиери и има някаква обида от гледна точка на това. Не съм съгласен с теб. Защото тази година, скъпи приятели, младежи, юли и август бяха най-силните месеци от 10 години назад. Нямаме такъв сезон. Следователно, ако сме толкова лоши, как ще е хедава тия хора? Не, казвам, че за един немец да си купи билет за самолета, да го вземат от летището във Варна или където и да е, да го закарат до хотела, да спи една седмица ново инклюзив, а след това да го върнат и да си лети пак обратно... И през цялото време да е мъртво пиян с българска водка. Няма проблем това. Да. Но за него това нещо струва 300-400 евро. Целият пакет. Ако един българин иска да си позволи също нещо, трябва да плати 3-4 пък и повече пъти. Проблем е, че пра българина отива последния ден. Днеска решава, утре тръгва. Ми не става така, Иван. Трябва да се по-рано. Германците една година предварително си платят и си резервират. И затова е тази оферта. Защо казвате пра българин? Пра българина въобще не е в час дали ще работи след една година. Камо ли да си запази морето? Как? Но, само ми позволете да... въпреки всичките критики, тази година българите са някъде от 20 до 30% повече сравнение с миналата година. Как го респондира? Фактите говорят и боговете мълчат. Заради управлението на ГЕРБ. Как кореспондира слоганът България, магията живее тук, слогана на тази кампания, с един друг лозун, който се е въртял по шведските телевизии преди една година? Ако искате да бъдете убити, заповядайте в България. Точно в Швеция ли? Точно в Швеция вървяло това, което и за нас.
които си застреляха министър-председателя на улицата, или пък си наръгаха с нож външната министър. Дарно ли е, че имало такъв случай заради убит швед? Вижте, хора и такива происшествия или случки в цял свят. Това е заради случай с убийство на някакъв шведски турист. Сигурно. Преди 2-3 години, наистина един швед пострада в нашата мила родина и те се солидаризираха конкуренцията и вътре и направиха този клип. 2009 година буквално скандинавския пазар беше сринат. Тази година... Тоест бойкотират. Бойкотираха тази година, се върнаха отново и ние се надяваме, че вече никога да не правиме такива сами грешки. Въпросът е, ние като държава не може ли да направим някакъв отпор на това? Как може заради да... един инцидент те да имат цяла кампания? Да изключи тока на телевизията? Не, не става. Колкото на вас медиите може някой нещо да направи, така и те там. Кофти конкуренция, нелоялна конкуренция. Какво са ни приготвили там на това? От друга страна, сега ще ти кажа това нещо много специално. Но от друга страна, наистина, такива случки могат да станат навсякъде по света. Важното е, аз съм съгласен тук с Благой, важното е да се правят неща, да се движиме и ако се движиме по един добър път, който да бъде прозрачен, честен, почтен и най-важно да професионален, може да постигнем страхотни успехи. Не 5%, с 20% може да увеличим туризма. Затова преди малко, като ви казах, че една година беше загубена, да, беше така, но не искам следващата за загубена. Какво трябва да направим, защото нямаме много време, да. Тук съм направил един план. Написал съм го предварително, казва се Макс. Нали знаеш, Макс, какво означава? Мисли аналитично, креативно и семпло. Е, сега само вече това знаем. Да, аз особено си чуя от съкръщение на името, няма съм се объркал. Не, няма нищо общо. Заблудил се. Да. Първо трябва да сменим логото. Категорично. Не може да продължаваме повече това лого. Логото, нека... магията живее да, в нас. Не. Това е слогана. Логото е това, дето роза, баница, моят приятел Христо Друмев каза, че не можеш да го познаеш дали е баница, дали е роза, дали е цвет или нещо друго, by the way. Говорим за тези клипове, които ще покажем, да. Трябва да смениме категорично логото, трябва да бъде обявен максимално бързо, веднага, конкурс за ново лого, да бъдат допуснати чужди компании да участват в него. Няма нищо лошо в това. Разбира се, че ние сме вече на европейския пазар, нямаме граници. Нека да видим целият креатив, цялото творчество, което може да бъде сложено. Избереме най-доброто. Избереме най-хубаво лого, което наистина да представлява България в чужбина. Номер две, слоган. Дали ще е магия? Дали ще е това, което аз го правих преди години, България Дримерия, страна на мечтите или нещо подобно. То също е вече остаряло, за съжаление. А ние не сме страна на мечтите. Ами страна на мечтите сме, не е така. Напротив, не е така. Страна на мечтите сме. Не е така. Твърде напротив, страна на мечтите сме, защото мечтаем постоянно. Гледане. Да. Мечтаем постоянно. Мечтаем. Това не е лошо между другото. Давайте нататък, че нямаме време. Трябва само да кажа едно лого има, един слоган има Андрей от доста време, много ми харесва. България, страна за хора с чувство за хумор. Ама това е много добре. Нали? И това е така. Иначе ще да ни е много по-трудно, ако нямаме чувство за хумор. Да. Трябва да прецизираме кого целим. Дали целим богатите туристи, дали целим масовия турист. Не виждам нищо лошо в това. Немеца, пиано от сутрин до вечер, кеф му е всичко, но трябва да прецизираме таргета. Трябва да направим медиапланирането, къде рекламираме, за колко рекламираме, какво рекламираме. И тогава да направим номер 5, едно голямо обсъждане, много широко обсъждане. Милиони хора, чужденци, различни такива професионални обществени организации, всичко останало. Едва тогава, номер 6, правим конкурс за продукт, клипове, събития, каквото и да е, конкурс за продукт. Значки и така нататък, да. Всичко, което можем да промоцираме, с което може да промоцираме България. След това, после? Правим шортлист, три предложения, само три предложения и трите платени обаче. Това са законите на рекламния бизнес навсякъде. Трите платени, това, което си избере и стане номер 1, се заплаща най-много, другите две платени. Правиме второ обсъждане на продукта, който е направен. Взимаме решение, номер 10, старт. Стартираме кампанията. И тогава всички българи са хепи. Ето това е един чудесен финал. Вие съгласен ли сте с това? Обещавам на Максим Бекар още утре да направя всичко възможно, нашия ресорен министър, Трайчо Трайков, да направиме срещи, това, което го казахте, да го материализираме. На този етап започваме само да се усмихваме. Благодаря ви, уважаеми зрители, да изпратим съпоисленти Максим Бехар и Благой Рагин.